Светлоносеца. Това да не е сценично име? Дадено от Бога. Позната сте ми. Виждали ли сме се? Да, преди 5 минути. Аз задавам въпросите. Каква е връзката ви с жертвата? Пееше тук преди години. Понякога и акомпанирах. Стана голяма звезда и сложиха край на живота й. Познавате ли стрелеца? Не, но си побъбрихме преди да ритне камбаната. Попитах го, защо я е убил. Обичате да си играете на ченге? Не, като цяло обичам да играя, инспекторе, а вие? Значи сте разговаряли с мъртвец? Още не беше умрял, душата му не бе преминала. Разбирам. Каза ли защо я е убил? Заради пари, естествено. Вие хората обичате парите, нали? Да, така е. А вие от коя планета сте? От Лондон? И също така заяви, че само е дръпнал спусъка. Не е ли интересно? Дилайла е застреляна от наркодилър и тя му е създавала работа. Жалко е, но не е ядрена физика. Скарали са се, надупчил я е, но Бог го е избавил от мъките му. Не става така, инспекторе. Прекалено очевидно е. Не мислите ли? Нещо не ми е ясно. Как тя е умряла в буря от куршуми, а вие сте се отървали без дръскотина? Интересно. Предимствата на безсмъртието. Безсмъртие? Със С ли се пише или без? Все забравям. Какво ще направи корумпираната ви институция? Моля? Ще намерите ли виновника? Ще бъде ли наказан? Държите ли на случая? Аз? Да. Имаш големи топки. О, благодаря, но със среден размер. Сигурно? Не сме ли се срещали? Виждал съм те гола. Правили ли сме секс? Приключихме. Някой трябва да бъде наказан. Не сме свършили. Напротив, свършихме. Пета предавка.